Това видео преди малко, което направихме с Веско от колата, беше за бойкота на хранителните вериги и беше за YouTube. Дори бяхме решили за малкия канал, защото там пускаме по-рисковите. Но бай Вес вика, тито и видео го направи като за Patreon. Викам, що е? Много така. Джаста праста. Рискуваме канала пак да докладват елфи, мелфи. И решихме, ще го пуснем, защото видеото е брутално и е много актуално. Какви говеда сме, какви тапаци сме. И аз имам чувство, че всички сме натрусани на метаамфети, на амфети, те са всички модерни наркотици. И никой няма никаква логическа мисъл. Дед казват, видяла жабата, че подковават коня и тя се дигнала крака. Това видео не е за абонатите в Patreon. Но искам да го пусна, който иска мога да го види, да се абонира. Но и те е хубаво да го видят. Защото е брутално точно на какъв хал сме държавата ни и ние самите. Колко сме опростачени. Колко никаква логическа мисъл няма в никой. Никой не мисли, всичко е като папагал. Как излизат тези политици и се възползват от загубата на всяка обща култура, от психясването, от надрусването на хората в просташкия, надрусани от простотия. Не само от наркотици. Не мога да го проумея. Как може... Не мога да го проумея, бе. Честно ми казвам. Как може така тъпотия, олигофрения? Как мога да опростачат толкова много? Няма младо, няма старо. Старите и хептен. Тези пенсионери живеят в тези сфериги. Те там живеят, бе. И няма ли да ходят, нали, ще протестирали. Някакви такива тъпоти. Видеото не е за абонатите от Patreon, не се отнасяше за тях. Отнася се за целокупния български народ в България и в чужбина. Не за моите абонати, но искам да го изгледате и да видите, да кажете дали съм прав или не съм прав за това нещо, което коментирам в това видео. Но, който иска да се абонира, видеото, пак повтарям, не се отнася за абонатите ни от Patreon. Но ще го пуснем там, защото е рисковано. Гледайте. Това е центъра в 5 часа на Горски Сеновец. Търновско. Тук обезлюдено, запустяло. Ако някой ми го разказва, че това нещо, нямаше да го повярвам. Ще бойкотираме хранителните вериги. Хора, вие наистина ли всички толкова сте изкуфели, че нямате никаква мисъл в тези глави? Вие не разбирате ли? Вие задавате ли си въпроса, ако веригите бойкотират нас? И ще им да работим, имаме проблеми, не мога да издържим. Една седмица, 2 седмици, 3 седмици. Представете ли си ви, джендаросани софиенци, на кого ще бъдете? Вие ненормални ли сте? Вие пак търсите подвола тели. Там има друго. Го има подвола, не е тели. Когато дори големия капитал и големия инвеститор, той не иди да ти помага, бе. Той иди да те зароби. Че комшията, видяли, фалира. Тодор Живков на последния си рожден ден човека каза: хубаво, бе, махнахте червените. Ам що изклахте кравите? То нямаше червени крави. Коцето излиза и почва да ви дипли диплянки, да ви приказва сладки приказки. Как ще стане, бе? Те свериги, за да могат той нещо да го правят, кой го позволи? По-рано имаха морал, всичко е изтрещяло сега, да ги видите. В моловите спът живеят, там си къпят бебитата, защото те са монополисти, бе. Те са робовладелците, бе. Ние сме робите, говедата, в собствената си държава. Утре ще вариш да се наредиш там, да хванеш примоцията, да спести 5 лева и да отиде на Гърция да се снима. Тежките тирови
Бе, бях по Пловдив, ги пазеха като наркобарони. Миришело му трябва, като имаш прасета да са нам къде. Ери какво се, аз бях от тези дет съм потърпеш. На първите 10 000 ме опариха. Представете си, бе, софиенци, пловдивчани, търновци, всички. Ако затворят веригите утре, баба баха, маба баха, баба баха, баха, колят, правят, струват, убиват. Осъзнаете ли за какво става просто? Той в пустинята женен, тиквеника, кой ще ми се сърди, кой няма ми се сърди. Ами ние търсим сега, някак си има ли е тъй. Знаете ли какви пари дадат за